до бедрените стави. Кой докъдето може. По местата, готови, старт! Ерика, плъзгаре, ти не разбра къде. Ерика, само крака крол. Ерика! Трябва да бе, децата, стига. Ерика, чува. Ерика, казах ръцете напред и само краката работи. Плъзгане и работа само крака крол. Явно не съм обяснил правилно. Така, готови ли сте обратната? Обратната също упражнение ще направите с кратка с левия крак и плъзгаш по повърхността на водата и краката работят само. Ерика, разбрали, отблъскайте там от стената. Готови ли сте? По местата, готови, старт! Идете напред, краката работят.